Propale Konoha, Gakko Red Aline, Bahti tehnologičisti na prednovotno mjesto. Ek help. Ima li njakoj ve? Eho! Vikinge, ti li si ve? Asam, seđe, kde si? Sokeres, šefe. Stopaj na aftuke. Kak si? Slušaj, dneska kak si s ekspedicijite i planujete? Asli? Mi... Da, ti včera isprži? Ne sam isprži, ve, tvoj tkoga kazaka da ne te znimam, če stojiš. Čakaj se, znači nije imakme ugovoreno vreme, ti ne se pojaviš ta ugovoreno vreme, a započne da stresa. E, imakme, da, imakme. Njamaše me. Stana, fau, zabulak se od tako... E, boa, ne znam su pri... Užas, vije hudihtali? Na ovu gadu nešto. Zajedno s dijarja. A ve... Hudihtali? Kaži neska kak si iz vremeta. Aš kak sam se s vremetom, ne mogu da ti kažem. Aš čakam tija mojte da se sabudat. Te se pospavam kucina, iskacim da prihod hujitele, glava oni da zaspaha, nemat stane. Matraci li im služih? Matraci im služih. Znam, dobro, e, tukaj da go ostavim za drug put, kolač sem tukaj tvojte. Emi, maj taka še treba da go napravim, tvojte kak sa? Sički dvedi. Budni! Da, be. Kako? Basi, mama. Eme... Ja še ga ubijem sa njim, aš sem im kazal, ako ne stanete dneska da si mrdnete za beli tukaj. Še treba, jaz dopočnem. Da ima se bojite. Da im karam patroni od pompata tako osač mi po nekoliko v glavata da im se razdrobi celote čerepna putija na malki parčenci i da napravam medaljoni sled pa za novite im inkarnacije, razbiraš li me? Saglasan sam, saglasan. Tako treba pa učudiraš obdobo. Tako treba, da. Čera doj doko pri mene ti imam, četiri nadi ti kazom. Štekam da se razbereme nešto ono te vikad sastoji na dej, pološno dej, vikad bove, ajde, njela. Da, da. Dobre, ajde, kako se sabudat mojka, še se svržem s tebe. Daže, znaš li kako še se svržem s tebe pri spribidenju? Ne, nijam, ne sam gledal. Emi, še mi pusneš, še te sanuvam. Dobre, dobre, sanuvaj me. Aš телепортирам в сънищата си и мисли към тебе. Ако имаш нужда от нещо, знаеш. Айде, Вики. Irrigated! Irrigated, boys! Имаме кукър! И се връзва към тока. Прях ли ти тока? Бях ли жестока? А то трябва да е 0... Current temperature? Oh my f***ing god! Така. Name your poison weapon. Паца. Сега бебето е много гладно. 2% храната му не е паднала почти. Т.е. той има 1000 храна. С тези 1000 храна трябва да мачурне 100%. Т.е. на всеки процент може да губи по 10 храна. Добре, т.е. сега просто взимам грифона и отивам за хай левел яйца. Така ли? Слоуна. Щам да не стигнеш тук. What? No f***ing way. Гличеното дърво. Абе, какво става тука с текстурите, бе?
Хвале, какво, какво се случва с текстурите на този тренч? Копане, въобще не го видях този Тиранус. А 20 секунди краут контрол е толкова ридикелъс. Пя, дали не име бах майката, а? Копале, Спиро, дали ре е тегав? Спиро е доста тегав, бойс. Даже, искате ли да ви издам една тайна за Спиро? Дето съм сигурен, не се ебам. Никой, нула хора в чата знаят за Спиро. Нула хора знаят за Спиро тая тайна. Дори хората, дето имат 10 000 часа на арк, не я знаят тая тайна за Спиро. Така, значи, слушайте сега. Спиро... е наркоман. Обича да пука черни берите, бой си. А, не, ето там. Чай да реген на стамина и мисля, че мога да го взема директно тук. Овърхитвам, не губа хелп почти. Някъде тук имаше още едно със сигурност. Ли беше на тази стена? А, ето там. Обаче тук има много дракони. Ще трябва да ги джебейтна. Той е точно под това. Копеле, тия лайтнинг дракони, колко ни сенса. О, не? What? Много дракони има там, много дракони човек, да. No f***ing way! Под 100 HP. Майко Спиро. Жнистам бе! Знаете ли, ще рискувам и ще пробвам да бия драконите, като дойдат. Буквално ще седа тука и ще пробвам да ги бия. О, това беше много лоша идея, бойс. Имам идея. Кацам. Като съм кацнал, го почвам. Ама то заради хълма е трудно да се прицеля.
Мисля, той е хълдаун в момента, педераст. О, той не мога да ме доближи, копале. Що не мога да се мърдам? What? Копале, защо не мога да мърдам? Бах ти глича. Исках да не поемам демидж. О, сега ще трябва да отивам целият този демидж, едно на майка. Защо? Копале, как се гличнах в... Как се гличнах в скапаното Алфа Карно? Бойс, не мога да мърдам. Не се ебавам, гличнах се. О, това е много лоша ситуация. What the f**k? Два Алфа Рекса и две Алфа Карната. А, 26-4-51-8. 26-4-51-8. Holy f**king shit. Алфа Рекс се стопи дракона на 6 хапки. Да бе, човек. За винаги ли умря дракона? А, да. Лошото е, че... Ей, не бе, брат. Мисля, това бяха два Алфа Рекса и две Алфа Карнота. И поради някаква причина дракона се глична. И не можеше да се мърда. Аз не можех да излетя. Това беше субоптимално, обаче много тъпо се получи. В гъстата гора... Те алфа животни, нито можех да ги видя, нито нищо. И то дърветата с хитбокса и не мога да излета. И алфа карното ми седи точно на скапания труп копа. И лошото е, че от дърветата не го виждам. Това ще бъде стръгъл. Поне тук температурата е нормална и не губа храна и вода бързо. Копале, това колко лошо място да умра е. Не, той дракона не умря тук, аз умрях тук, аз опитах да кайтвам карнотата по камъните. Лошото е, че те ми щупиха броните, а моите брони са на стотици дюрабилити, копале. Е, това не мога да разбера. А Спиро, кацни бе, кацни бе, копале. Куче не изляма, кацни. The baby пешко. Бейби Пешко, нареди ли се при други? А, хего е да. Бейби Пешко, ти 1,3 храна, 800 хелт. Добре, е тук трябва да е пълно с сноу ауали.
Actually, ето тук има един 55-то ниво. Ще трябва да намерим по-добри. 100 нагоре, ще те имам 100 нагоре. Педро! Аз се тъби с Shift, разбирате ли? Излезе! Верно ли излезе мъзгата? Опале! Ти лут ли си? Опа, на мене стори ли ми се или излезе от клетката? О май фукин год, минава през това тука? Ще да е хубаво да вкарвам торпор. Хопеле, па колко е кенсър. Мале, па колко е гличаво. Можеше просто да направя нова клетка и да не хъпа 20 крилички. Но това определено е по-забавно. Майка ти да е. Как мина през пайковете? Колко е противен гадния бухал. Аре, вкарай се вътре, бе, шефе. А брат ти беше много по-тъп от тебе, той веднага се вкара. Оп, айде де! Аба щеше да влезеш и изгуби ягрот. И е баш ли, мен? Ай, много противен. Тук нямам изход. Майка ти да еба. Майка ти да еба. Не! 2 hours later. Я, как Цонко хилва. Как Цонко хилва нашия приятел Спиро. Encapsulating ли това? То въобще не хилва толкова много, между другото. А, те са на literally 90... Не, кът сни шефа. Unpowered. Това не е хубаво. Как има импринтинга? 96% от време. Има ли са ток през 96% от времето? Това е едно от двата. Топки, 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 топки
топките. Дайте му чат.